Много специален поздрав да ви представя наказателя на всички видеооператори. Студио Лента! Томай Шутерта. Здравейте на всички приятели, роднини и мили съседи. Аз, Анелия и мой съпруг Юлиан, имаме честта и удоволствието да ви поканим да отпразнуваме заедно сватбения ден на нашите прекрасни деца Симеон и Яница. Тържеството ни ще се състои на 25 август 2023 година в ресторант Комплекс Алекси. Заповядайте от 18 часа. Ще ни кумуват Пенка и Емил. За вашето добро настроение ще се погрижат оркестър Чар. Гост-музикант Тоши Памуков. Вашите красиви моменти ще запечата наказателят на всички видеооператори Студио Лента. Благодарим ви, заповядайте, очакваме ви!